General Foods International Coffee. Coca for quality in English and I'm not great. So, hello. Guys, that's fuck. Тренд, не мисля, че тази жена ми каза истината. Това жена? Жената от Мистик. Имам предвид. Значи тя каза, че причината, поради която кутията е толкова голяма, е, че това е част от мистиката на Мистик, че това създава аура на загадъчност и очакване. После тя каза, че причината действителния продукт е толкова малък и че той е концентрат, така че клиента да не се нуждае от много. Но после тя прекъсна разговора. Тя просто го прекъсна! Трент! Трент, мисля, че съм разстроена. Мисля, че съм по-разстроена от когато и да било. Други хора присвояват нещата, които ми принадлежат. Чувствам се като измамена. Иди на тайбо! Изкарай си гнева! Не! Има предвид! Биди просто погледнал размера на тази кутия. Какво се очакваше, че трябваше да се помисля, когато я видя? Купи си новия таблет! Купи си новия айфон! Не! Имах... Мислях, че вътре има нещо специално и страхотно. Нещо, което ще направи целия ми живот по-добър. И тогава, след като те умишлено повдигнаха очакванията ми, защото чувах го каза тя, тази кутия била специално създадена, за да създаде аура на загадъчност и очакване. Тогава аз отварям кутията! И какво намирам вътре? Намирам това! Какво е това? Това е нищо! Завърши си, колежа! Тури си нови цици! Цялата ми ценностна система отиде по дяволите. Не знам какво да вярвам. Не знам на кого да се доверя. Какво се предполага да правя сега? Ей! Нямам представа какво се предполага да правиш сега, Карли! И често казвам, е малко безсъвестно да ме прекъсваш в този момент! Искаш да ме накараш да се почувствам неадекватен ли? Не разбира се, че не! Единственото нещо, което знам, е факта, че изглеждам страхотно, окей? И аз тренирам! Усъвършенствам се! Правя това! Всеки ден! А ти ме прекъсваш с личен проблем, който съжалявам, но би трябвало да можеш да разрешиш сама! Да, но... Няма но! Обичам те! Тук съм заради теб! Караш ме да се чувствам значим, когато не вижда други хора в обществата, но аз мога да ти дам толкова! Не мога да бъда силен и за двама ни! Ма знам, аз съм силна! И тогава бъди силна! Приеми предизвикателството! Бъди човек, който действа, а не върху когото действат! Окей? Окей! Окей! По-добре ли си? По-добре ли си? Защото мисля, че ще се нуждая от секс след като приключи с тренировката. Не се нуждая от мисти. Защото знаеш ли какво? Никога повече няма да се изподявам. Изподяването е за идиот. Погледни всички онези идиоти там долу. Глупави заспали хора с скучни, безинтересни животи. Обзалагам се, че нито един от тях не е човек, който действа. Боже, колко депресиращ! Толкова много хора и всичките те са пълно непотребни. Трент, искам да ти покажа нещо. Искам да ти го покажа, все си гланзи ден. Искам да ти го покажа на забрави. Не е ли сладък? Той е Lady Smith & Wesson. С специфичен дизайн за деликатните контури на женската ръка. Дън-дън-дън-дън-дън. Малка дръжка за женската ръка. Караме да се чувствам толкова сигурна.